Dragi prieteni, sega ще бъде să avem Мерцедеса. Не е кола, а Мерцедес. Баш майстро е тук. Както виждате, фъс, бъдисва. Не бъдисва, бе. Кой каза, че бъдисва? Вода пъскава, бе. Ето. Мале. Колата беше направо за вторичните суровини, едва я спасихме. Във вторичните щяха се радват на 6 цилиндър Мерцедес. Гледай. Ръцете на майстора. Усмихни се, майсторе. А така, добре, бе. След малко се застил, ще видиш на майстора. Нямаш курка? Стига. Лесно ще имам, няма го търкам. Тук малко има, но не пречи. Тази кола е вечна. И не гледайте ръждите. Случва се на всяка кола. Айде, с нови клипове, до година.